Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за мира свиши, за спасение на нашите души, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за мира по целия свят, за благословението на Светите Божи Църкви, за съединението на всички, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за високо преосвещеннейши наш митрополит Григорий, за честното пресвитерство за диаконството Христа, за целия притчен народ, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за да се освети тая вода чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за да бъде тая вода лечителна с душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа, да се помолим, Господи, помилуй, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Господу, помолим си, Господи, помилуй, Господи Исусе Христе Боже наш, Ти си ни заповядал да се трудим, за да изкараме насъщния си хляб и да удовлетворяваме нашите телесни и духовни потребности, но не всяко наше дело и предприятие според нашите слаби човешки сили. Сам Ти си казал, че без Теб не можем да правим нищо. Ти помагаш на всички, които с вяра Те призовават за това и тези Твои роби, на които предстоят важни и трудни дела, преди да ги започнат да прибягат към Твоята божествена помощ, за да могат, като ги започнат Твоя име и Твоя подкрепа, да ги завършат благополучно в Твоя полза и в Твоя слава. Посочи им прочие, Господи, пътя, по който трябва да върват. Бъди винаги със тях, укрепа и ръцете им, помага им и успени от пътеките им всяко дяволско ухищение, всяка спънка и нека успешно преодолеят всяко затруднение, тъй като познаят Твоята сила да прославят името Ти през всички дни на живота си, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на сопротивния даруя. И Боже, Твоя, крестом Твоим жита с Бог. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу на сопротивния даруя. И Твое сохраняя крестом Твоим житество. Молитва ми, Свети Отец наши Господи, Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. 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 Живи и здрави. 2019 година да бъде една от най-успешните в историята на нашия любим отбор. И това, което момчетата показаха през есения полусезон, да успеят да го затвърдат през пролетния с още по-добри игри, с много повече победи, много повече спечелени точки. И много ще се радвам пожеланието на Валерия от края на миналата година да се преборим за първата частица или най-малко за баражите за Лига Европа да се сбъдне. Аз вярвам точно много в тях и знам, че мога да го постигна. Това е целта, която сме поставили пред тях, така че с подкрепата и на вас, феновете, съм сигурен, че може би с по-малко съдийски грешки, съм сигурен, че тази цел може да бъде постигната. Желавам го от сърце да бъдат здрави, да се опазват от контузии, от картони и да ни радват много тук на нашия стадион Христо Ботев. А и не само на него, на гостуванията също. Успех и много победи на тебе.